Здравей, YouTube, аз съм Голец 2001 и днес пак ще снимам в Бъдър PvP с Петко Петков. И така. Кой си звъня? Ради. Това е команд. Чакай малко да ми напиша да спре за малко. Арие! Мали... се погари. Готово. Така. Имам... Не! Кит. Септембър. И дали го написах правилно? Да! Нещо много трудно се напише Кит Септембър, момче. Нека снег не писава мъса да дали съм по-лупо. Я му кажа, да сламер. Пише му, изчакай да викне Ицо. Не, бе, те тук на някой дома. Аз имам една полника сила 2, една за ментална лекуване и 7 гола някакъв. Аз сега ще какво имам Фендър честа, секунда. Абе, имаш ли почника за бякс? За какво? Имаш почника за скорост. Има много. Да. Чакай, че то пак ми писа. Мали, това пак чай да умре това. О, još едно. Скачи тогава, скачи тогава. Добре, така. Скелет, че ги гони. Значи аз им фул сет, нали? Всичко ми фул. Ме интересува, ще дойдеш ли? Добре. Секунда. Това е ментално лекуване и ти им скача. По-му има ли? Не ми... не. Фърлям. Какво хвърляш, бе? Почнем ги. О, скоро, бебате, сега накърпам се и... напивам, че... Не, те не ми трябват. Напия една пушенка за сила 2. Не им скачам от чета. Това за YouTube. Аз имам 5 кила, ама се гордея с те 5 кила. То и аз имам нега там, с един повече от тебе. О, какъв си ти, то ме млати, момче. Ама къде си? Тук у водата. Ама къде е у водата, Лар? Петко, с кой се биеш? Чакай, Петко. Колките Iron брони. Какво? Колките Iron брони. Стартер ли? Кит стартер и... Да, кит стартер, кит PvP е с дъма. Някъде там фърлих. Аз съм мъдря. А той е само кръвече. Ти че напред ще да ми вземеш дъма сета. Аз не съм мъдря. Елай тук до ендър честа трябва да... Да, тук са. Ма къде е Вито? Тук бе, фърлил съм ги на земята. Аз на Арто, кой не ми трябва да ма се, защо? Добре. Що си казвам? Защото пак дали ми е за брони. Аз на лига сега ще си взема корки. Ти спря ли да играеш с Катарина или? О. Като питам се. Още тренваш. Ще си включим зарядното. Ти с някаква аранчето да е гоня. Аз не парам, че гоня. Аз не гона никой, чакай, че много ми забива с зарядно. Това е някакъв базик. Това бачи хака Снейк. Умря ли? Снейк е хак. Да идвам ли? Не се мутна ли? Къде си? Ито пиши Снейк хак и то убил Арто. Убили те? Но не хай на брой. Той е хак. Аз ще го убия. Беше се. Не биеш и да. Ето няма го убиеш. Добре, как да е твой си. Оня с това респект не можа да го убия вече, извинявай. Да? Вече острота, но... Бати, демиджа ще ти набива, бе. Не бегай, келеш. Как се забавих. Ти има евент, бе! Warp евент. Не! Зомбираното ме удари. Да умирам. Ма къде има евент? На Warp евент ли? Ние сме много зле, бе. Що? Изпуснали сме евент. Не. Скачай. Но те са много тъпи, не могат да скочат. Кой не мога да скочи? Те. Не мога да скочат някакво супер. Я кажи на огня да не ми даде храна. Помолявам се, защото бях добър човек.
Ма аз съм мутнал това заради евента, бе. Много си зле. Ама Сувак Снейк, аз не съм хит на мутнал. Ами той аз съм мутнат. Колко са тъпи, аз съм пречи. Петко, ти си много спрял. Ма те са тъпи. Искам. Виж ги. Аз ще се обесам. Защо бедрот? Евент! Аре бе, 10 момента, 10 момента. 10 минути ще чакам. Те са кума да го скочат. Петко, как си заклещил? Ти скочих при теб. Знаеш как мога да бъднем? Аз съм бати джампъра, момче. Ще мога да бъднем. Бате, сега ще падна преди това. Айде. Яшо кум, момче. С спид почнах, аз направо това ще го Защо назад? Добре, защо? Това на варто това. То няма никой сигурно. Не, ходи и ми каже, ако има някой. Аз ще да го убил, он обаче излезна. Значи ще бан Снейка. Те му са го и баннали, да? Иска бих си една почнка за сила. Той каза, че ако не може да подели по скайпа до 5 минути, ще го банне. Админа се нерви, момче. Не ще се нерви и това помня. Айто на пъти. Ай, човек не се видя, не знам, не съм се видя. Не мога да скоча. Ако имаше по някой само трябваше му удари, ще да се качи при тях. Верно ли, бе? Добре, ма те тъпи ли са, админ му вика да скачат унещи. Ще го бутнем, мен ходи там мене. И с какво да го бутнем? Ще го бутнем сърце. Излупи се пиленце. Да много бутнеш. Да по-пътно пиленце. Пиленце, не бегай. Нямзо. Добро пиле. Ево ми такова, ще направим на пилешко. Аре бе, какво си? Нерват ме. Добре, че се изумам, че то ще го пукам. Добре, печели? Има ли някой на ПВП-то? Не. Но само може да има. Това не ти бе? Аре бе. Бати на барите. Дразнат ме. Чуто, че го чистим. Ние са понеделника ще ходим до здравчи камък. Що? На разходка из природата. Искам и аз. Ело и ти ако искаш. С Минчи ще ходиме. Аз ще го питам. Това питам. Аре, какво са там? Бати авента, дразни ме. Скочи го, Ева. Ева, скочи го най-сетне. Бати прото, скочи го след 10 минути. Трети джумп. Сега ще ги издуха, момче. Полшенката за спид и ще гледаш ито спида. Добре, за колко се качихте? Съм пич. Не. Там тарарам, царарам, царарам. Що се казваш? Нищо не виждам. Какво ти бе? А то къв ми изкара, бе? Това е възможно, бе. Ама аз нищо не видя. Само е. Да, това ако е Снейк, момче, то първото не може да се скочи. Виж къде се... То принципно може да се скочи, ама ти пречат половината нещо става тук. Едно от тях е и от другото са хората. Опита се по някакъв начин да се кача. Ти не може да се кача. За врака се качаш там. Не за това. Аз не видя вече нищо. То тук първото не може да се скочи. Да.
Не знам, аз не виждам нищо. Не, може и то може, аз тя го е най... Не мога. Но той това първо го направи, след това ще ми пусне, знаеш? И така си искам помнят и не си го тя. Аз ще пробвам да го бъгна. А то ма дразни от мина. Минавам. Не мога. Аз съм квадратчест. Ари, бе. Ох, днес направих тест по испански. Аз направих по физика. И Радо кога с хранкой. Радо го боляло глава. Сега ще сложим и зарядното. Стига да налагам. Че нямам батерия. Да, от 30 фпс на 10. Това Мика, каже некъм да му казвам дай ми пари или дъма след. Как така? Какво вам пишете тук, момчета? Чакай, какво стана, бе? На мен ми лаги, човек не мога скочи. Какво направихте, бе? Какво е това, бе? Джони? То как ме изкара, бе? Видиш тъп човек. Това човек Шварцер ме изкара. Не спадам. Не. Не, Джони, ти си виновна. Туди пъти по-бързо това нещо, човек. То сега джъмпа на къде последно, бе? И как го скочиха те манавчета? Аз ще успея, ама не виждам почти нищо, така се казва. А това е трален друг страна, бе. Тя на коя страна трябва? Това ме дразни. А там коя страна трябва, бе? Ами, скачи където са другите. Това ще мога да скачам. Това, аз не мога да скача, теба. Как го скачат те? Аз го скачам, а го прескачам. Аз разбрах как го скачих. Добре, на мен явно много ми е силата на скока. За малко. Аз постоянно го заобикалям. Къде е Блак? Аз си спя само една пушника за бързина и тръгних. Гледа, аз се го дръгна. Аз го минавам, постоянно го прескачам това. Ето, знаеш, че спечелиш ми беше себе. Чай. Ради след малко. То не се разбра. Дума. Не, прескочи го пак. Скочих, бате, вижте какво пропсвам. Петко на бар. Но бар за... нагоре има. Джини, Джони. Аз съм на база, бе, момчета. Джони Пауър! Петко, аз съм при тебе. Аз бях първи, аз съм Джони Пауър, затова е... Джони Пауър, момче. Само аз ти и още някакви двама. Само аз ти. Аре, типи, и знаеш, че аз няма да скачам. Вие скачате, ти ще скочиш, ще умреш. Петко, няма да умра. Няма умреш. Ама аз не виждам какво има натам още. Аз скачам само. И като скочиш, ще терва. Айде, да ти скочи. Не виждам нищо. Пичуе. Да. Тръгвате. Пичуе, тръгвате. На къде? Към сам. Какво говори това, бе? Ти на къде да тръгнем, бе? Къде към пясъка на душите, бе? Всички сме тук, там има някакъв... Идиот, къде подскача на място. Петко, ти подскачаш на място. Разбрах, бе, ти си тъпица. Паднах. Тъп. Казах. Бате, някой му удари. Хъв, сподели ми. Айде, кажи му, че снимаш клип по мен, бе. Това е интересно нещо. Ми е забавно. Тук, как да му споделя?
Това бати идиота. Бежи на МСГ, е! МСГ, На МСГ. прости. А, що така да ти сподели? Опа. Не, бе, това ще получи по глава. Сега ще му кажа да ми даде скайп. Защо да му споделя какво съм направил? Паднах и отидох после там му се качи. Так. С извинение. Да, се има най-да си еба майката. Не знае, не няма качки. И YouTube. Това от мен за сега, защото че имам проверка. И чао.